Темата днес е за нарцисизма и агресията в отношенията. Една тежка тема и едновременно с това, за съжаление, злободневна. Ние не наричаме ситуациите си с тези имена обичайно, но ако се вгледаме в тях, всъщност можем да разпознаем много признаци на агресия в нашите отношения. Може би тази, която най-много ни шокира, е физическата агресия, но реално погледнато тази, която най-силно ни влияе, е психичната и емоционалната агресия. И те съществуват, за съжаление, в нашата българска действителност навсякъде. Затова и аз реших да говоря по тази тема, за да разгледаме какви са нашите начини да се справяме с една такава действителност, независимо дали се намираме в подобни отношения или просто ги срещаме в ежедневието си около себе си. Има начини, по които да минимизираме щетите. И освен това е нужно да се говори. И това, което се вижда, е, че когато се говори за насилието, до голяма степен то може да бъде неутрализирано. И благодарение на това, че се говори, вече има и начини, по които да се потърси подкрепа, помощ и съответно ние самите да разпознаваме по-лесно признаците на една агресия. Аз, тъй като темата е много голяма и обхваща много неща, аз все пак съм я пречупила през призмата на семейните констелации, с който метод работя. И разбира се, може да се разгледа тази тема и по много други начини, които са не по-малко добри. Понякога в тези събития, които ние правим, се отварят повече теми, отколкото да се дават отговори, но аз смятам, че това е един добър признак, защото по този начин означава, че вие най-малкото ще започнете вече да намирате ресурси за себе си, за да се справите. Нарцисизмът съществува като диагноза, нарцистично личностово разстройство. Аз обаче няма да говоря само за него, защото има много вариации на това поведение, които всъщност остават абсолютно недиагностицирани. И може би са по-лесни да се видят в човека извън нас, било то партньор или някой друг от рожденото семейство или хората наоколо. Но също така ще бъде важно да разпознаем и какви са признаците на това поведение вътре в нас. Така че аз най-напред ще очертая по какви са характеристиките, за какво говорим, когато говорим за един нарцисизъм и защо и по какъв начин възприемаме, преживяваме агресията, за какво да следим и съответно за какво да внимаваме, ако сме от страната на пострадалия, или по какъв начин можем да работим, за да излекуваме някои от тези нарцистични заложби вътре в себе си. И двете са много важни, защото обичайно, ако ние сме привлекли едно такова взаимоотношение в живота си или привличаме агресия, означава, че някъде в нашата система също има агресия. И ние просто се движим между двете роли на насилник или на жертва. Ако ние се чувстваме жертва в живота си, това неминуемо означава, че носим страшно много агресия. Няма жертва, която или пострадал, който да не е гневен. В повечето случаи е редно той да е гневен, но понеже има страх или надмощие на едната страна, този гняв остава потиснат. В нарцистичните отношения това се наблюдава много често. Единият има надмощие на другия и съответно този, който се страхува, потиска гнева си. Тогава е трудно да се прецени кой всъщност е агресивният. Най-лошото е, когато обърнем тази агресия или към конкретен човек, т.е. започва взаимно разрушение, или към себе си, също толкова разрушително. Преди да навляза по-дълбоко в темата, понеже тя е тежка, аз искам да започнем с едно мъничко настройване. То ще ни помогне както за възприемането на цялата информация и това, което правим, така и просто за да знаем, че за каквито и теми да говорим, каквито и спомени да излязат за вас, каквото и да е засегнато, то ще бъде нещо от вашето минало. Защото когато говорим за агресия, винаги има нужда от това ние да намерим безопасно място за себе си. Това е първото и неизменно. Независимо дали ние сме агресора или преживяваме агресия върху себе си, това, което е нужно като първа стъпка, е да се открият ресурси и място на безопасност. Когато се окаже,
окажем в взаимоотношения, които включват агресия, разбира се, може би първият ни инстинкт е да се опитаме да излезем от тях, да ги приключим, но това се случва, честно казано, статистически по-рядко. Защото гневът обвързва много повече, отколкото любовта. Любовта е способна да пуска. Гнева обаче обвързва. И затова ще бъде нужно да видим какви са източниците, които ни задържат в една връзка. И ако ние се почувстваме свободни, само тогава ще можем наистина да преценим дали е необходимо да пуснем тези взаимоотношения и да излезем от тях, или в някои случаи не е възможно, ако така нареченият агресор всъщност е някой от родителите ни. Но какви са правилните граници, за да може да бъдем в тези отношения? И ще започна, както казах, с някои от характеристиките на едно такова поведение, независимо дали става въпрос за партньор, родител или друг значим човек във вашия живот. В по-голяма или в по-малка степен могат да се проявяват някои от следните характеристики. На първо място, вие знаете, това е липсата някаква много сериозна егоцентричност. Липсата на емпатия или чувствителност към желанията и нуждите на другите. Егоцентричността се изразява в фокуса върху това какво искам аз и в налагането на моите нужди като най-съществени и най-значими. Много характерно за такъв тип агресивно или нарцистично поведение е някакъв вид перфекционизъм, високи очаквания, които има към партньора, много малко удовлетворение, понижаване на усилията на другия човек, понякога дори унизяването на другия човек с цел аз да се почувствам по-добър и също така другия, който и да е той, никога не е достатъчен. Едно чувство за оскъдица, за недоволство. Има ревност на внимание. Обичайно такъв тип хора имат нужда да привличат вниманието и те го правят по всякакви начини, предимно насилствени. Понякога чрез изнудване и манипулация, понякога директно с заставянето на човека да направи нещо, понякога с заплаха и вече агресия. Също така се проявява и ревност по отношение на вниманието. Все едно никой не бива да получава повече грижи и повече внимание, отколкото този човек. Има склонност да е арогантен, т.е. да се самоизтъква, да смята, че най-добрия, да показва, да говори хвалебствено за себе си, докато за всички останали да понижава тяхното качество и техните успехи и постижения. Особено при мъжете това се проявява повече в хвалебствие относно техните романтични или сексуални преживявания много често. Аз говоря понякога в крайности, но в този диапазон вие може да видите различни нюанси. Разбира се, манипулативността, за която казахме, най-вече с внедряване на чувство за вина, обичайно нашите родители, особено нашите майки, имат такава склонност. Оттеглят си любовта, когато искат да ни покажат, че са недоволни. Понякога, ако става въпрос за партньорство, може да последва някакъв вид наказание, няма да отидем там или няма да направим това, или просто ще си изключат телефона или ще те откъсна от себе си за няколко дни за назидание. Ако човека се усети игнориран, след това се сърди или да започне да е по-изискващ, да е гневен. Агресивността може да бъде, както казах, в най-видимата си форма физическа агресия, заставяне, но също така в повечето случаи става въпрос за емоционално и за психично насилие. Като психичното насилие най-вече е във връзка с смаляване и унижение и вина, които се внедряват в партньора. Интересното е, че жените, които идват при мен, като цяло в началото описват една доста страстна връзка, която е започнала много добре, характерно за това поведение, особено в началото на тези романтични отношения, да има прилив на страшно много комуникация, на любовни СМС-и, на възхваляване на партньора, бомбардиране с всякаква форма на внимание, дори понякога и подаръци в много интензивна форма. След което обаче все повече и повече започва един вид като обсебване, желанието да получава повече, изискване да получава повече. Постепенно започва да наблюдава все повече
недостойнства в поведението. Предимно това се случва от мъжете към жените, но не само. Започват корекции, после обиди, а накрая вече има и заплахи и наказания, както казах. Започва се с пренебрежително отношение, с неуважително, с надменно отношение, избягването на емоционална интимност. Общо взето този човек прави всичко, което само той и тя иска, и най-големия му страх всъщност е от това да бъде уязвим. Всичко друго, но не и уязвимост. Разбира се, много често това е съпроводено с липсата на контрол на гнева. И разбира се, като резултат от това, липсата на чувство за отговорност към създадената ситуация, особено когато резултата не е добър. Те никога не са виновни и никога не са допринесли за развоя на събитията. Винаги другия е виновен и също така обичайно самият човек, който има такъв тип поведение, се чувства жертва. Колкото и странно да звучи, той може да изглежда по-силния, но всъщност вътрешно се чувства жертва. И всъщност, честно казано, първите симптоми на една такава връзка се проявяват още след първия месец. Наистина това е медения месец, след което, ако във вашите отношения започна да се появяват такива флагчета, какво се случва? Ние какво правим в такъв момент? Започваме да извиняваме партньора, защото сме влюбени или защото искаме тази връзка да се получи, поради нашите лични причини, несъзнателни, които носим от нашите взаимоотношения, и започваме да търсим начини, по които да изгладим тези отношения, т.е. да се подобрим. И обичайно жените, които се обръщат към мен в тази начална фаза на взаимоотношенията, търсят начини, по които да подобрят своето поведение. За съжаление, започват да угаждат повече, да смятат, че те наистина не са постъпили правилно и се опитват да възстановят доверието, силата на първоначалното привързване, като по този начин, за съжаление, всъщност установяват една още по-доминираща позиция на другия партньор. Тоест, дават му властта. И за това всъщност можем да говорим за профил на жертвата и за профил на насилник. Защото реално отношенията, които включват агресия или нарцисизъм, тук те са синоними по начин, по който аз ги използвам, са много съвместими. Тези два профила отразяват една и съща динамика. И това е динамика насилник-жертва. Насилника се чувства като жертва, жертвата носи енергията на насилника, но те са много съвместими. И точно поради тази причина този тип взаимоотношения са много разрушителни, защото те могат да стигнат и до крайност, в която ние хем не можем да се разделим, хем взаимно се саморазрушаваме. Взаимно се разрушаваме и саморазрушаваме. Така че, ако говорим за профил на пострадалия, и вие може да разпознаете себе си и в едната, и в другата роля, изобщо не е единствено признак само на единия. Щом сме в такива отношения, другият е аспект от мен самия и аз го нося латентно, т.е. пасивно или външно. И всъщност профила на жените най-вече, но не само, които са потърпевши в едни такива отношения, обичайно е на жените, които аз ги наричам обичат твърде много. Като цяло това са жени, които за съжаление имат склонност да имат малко по-ниско самочувствие, да носят съзнателна или несъзнателна вина, да носят прекалено голям фокус за това една връзка да се случи на всяка цена. Жените, които искат да спасяват. Много простичко ще го кажа. В констелациите се вижда, че ако ти си от страната на жертвата, в едни взаимоотношения, които включват агресия, означава, че най-вероятно ти си лоялен на някой в твоето семейство, който също е бил жертва. Някъде в твоята лична история или си бил свидетел на подобно отношение и си се идентифицирал с жертвата, например с твоята майка, или някъде в по-предишни поколения е имало също такава жена, която е пострадала в отношения и е получила насилие от друг агресор. И ние усещаме това, носим го в своето ДНК. Това е наследствено. Тоест, за да бъдем лоялни, ние привличаме една подобна ситуация. Също така,
Обичайно, ако е имало насилие в нашето собствено семейство, като деца в това семейство, обичайно агресор бива отхвърлен. Този агресор някъде е нарочен като лош, за него така се говори и всъщност неговото поведение наистина е лошо само по себе си. И ние днес няма да го извиняваме. Но искаме да видим малко по-обективно една ситуация. Тоест да я обясним, не да я извиним. За насилието няма извинение, но може да има обяснение, което да ни помогне отново да малко по-добре да се справим с него. И когато един агресор е изключен, отхвърлен, някой друг иска да го върне обратно. Как? Чрез сляпата си любов. В констелациите наричаме сляпа любов това несъзнателно отношение, което имаме, за да можем да върнем в кавички този човек обратно в системата, ние започваме да го обичаме. Как? Като привлечем насилник в нашия живот, когото да обичаме, в когото сме влюбени. Ние искаме все едно чрез нашата любов да върнем липсващото парче в нашата собствена система. Мислейки си или надявайки се, че по този начин ние ще можем да излекуваме този човек, да можем и на него да помогнем. И всъщност трябва да се замислим в нашата лична история, ако ние сме потърпевши в подобни отношения, да погледнем кой друг е бил в такава роля, на кого сме лоялни, бивайки в тази позиция и също кой може да е изключен, кой е отхвърлен от семейната история, за кого се говори лошо, кой носи лоша репутация. Именно този човек, най-вече мъж, ще трябва да отворим сърцето си за него и да го обичаме. Ако запълним тази част вътре в историята на нашето семейство, няма да има нужда да го правим с някой друг. Под някаква форма, децата, които са били свидетел на насилие в семействата, заемат страна външно, като са на страната на по-слабия родител обичайно, но вътрешно този родител, който са отхвърлили, те го привличат по друг начин в живота си. Отново чрез взаимоотношенията. Така че това важи и за двете страни, и за потърпевши, и за насилник. Ако сме в отношение на насилие, всъщност то е повторение на друго насилие, което се е случило в нашите реципрочни системи. Понякога дори 2-3 поколения назад. Друга причина, част от профила на жертвата, може да бъде вина. Чувството на вина, редно или нередно, сега ще коментирам какво означава това, която може да причинява подобен тип възмездие. Все едно нещо в нас си казва, ами аз си го заслужавам. Или, може би, ако изтърпя това, по този начин аз изкупвам нещо. Има само една вина, която е редна. И тя е тази, в която ние наистина, може би, сме наранили някого, ощетили някого или сме направили нещо, с което сме ограничили или повлияли на живота на някой друг по негативен начин. Тогава вината е едно нужно последствие. И от тази вина ние не е добре да се опитваме да се освобождаваме. Но тя е много рядка. В повечето случаи това, за което говорим тук, става въпрос за една нередна вина, която носим от нашето семейство. И тази нередна вина може да е свързана с злодеяние, което е направил някой друг в предишно поколение. Някой, който примерно се е почувствал отговорен за смъртта на, да речем, дете. Това не е редно, но някой цял живот остава с това непреработено чувство за вина. И детето от следващото поколение възприема тази вина. Все едно аз съм виновен за нещо, за което не знам за какво. И всъщност тази вина вече привлича някой, който да ни наказва. И по този начин ние оставаме всъщност с чувството, че заслужаваме това и че по този начин може би балансираме, компенсираме нещо или изкупваме нещо. Разбира се, тази вина само задълбочава един проблем. Тя не лекува системата, защото е нередна. И тук вие ще трябва да разгледате вътре в себе си. Има ли такова чувство? Откъде идва? И съответно, мога ли вече да го пусна? Ако вие не сте извършител на нещо, значи тази вина е нередна.